Двигателите на Audi. Те са сърцето на немското инженерно съвършенство. Но не всички сърца бият по един и същ начин. Някои са легендарни машини, които ще надживеят ипотеката ви, докато други са бомби с закъснител, готови да изпразнят портфейла ви по-бързо от жена ви. Днес ще преборим трите абсолютно най-лоши и четирите най-добри двигателя на Audi, правени някога. Това не са просто мнения. Тези двигатели са класирани въз основа на доклади на потребители, записи за ремонти, майстори, механици, които са прекарали десетилетия в тези двигатели и обобщени данни за надежност в реалния свят. Представям ви окончателния списък с това, кои двигатели на Audi да търсите и от кои да бягате. Преди да се потопим, позволете ми да ви дам малко контекст. Данните ни казват как правилният двигател на Audi може да измине над половин милион километра с основна поддръжка, докато други се нуждаят от пълни основни ремонти още преди да са стигнали 160 000 км. В това видео ще откриете кои двигатели на Audi са прословутите дупки за пари, кои са вечните двигатели, които механиците всъщност препоръчват, за какви конкретни проблеми да следите при покупка на старо и потенциално колко биха могли да ви струват тези проблеми. Така че независимо дали гледате за следващото си Audi или просто искате да знаете дали настоящата ви кола си струва, това видео ще ви спести хиляди в потенциални сметки за ремонт. Да започнем с двигателите, които трябва да избягвате на всяка цена. Преди това може да се абонирате за канала за още кар контент. На най-лош на номер 1 сме сложили двойка TDI, BKD и BKP. Ранните двойка TDI с кодове BKD и BKP, произвеждани между 2003 и 2008, са скандални, защото буквално се разпадат отвътре. Тези двигатели задвижваха хиляди Audi A3 и A4. На хартия изглеждат като перфектния наследник на легендарния 1.9 TDI, но реалността се оказа по-скоро не точно такава. Най-големият грях на BKD е неговата цилиндрова глава. Тя е склонна към микропукнатини, които позволяват на антифриза да се смеси с маслото или просто да изчезне в горивната камера. Резултатът – бял пушек, прегряване и сметка за нова глава, която ще ви олекоти с около 2000 евро. Но истинският убиец при BKP версията е задвижването на маслената помпа. Audi решиха да използват малък 6-грамен вал, който е с дебелина на молив. Той се износва, спира да върти помпата и за секунди двигателя остава без смазване. Ако не изгасите колата веднага, турбото и целият двигател отиват директно на скрап. Пълният ремонт тук лесно прехвърля 3000 евро. Ако видите кола с този двигател на над 250 000 км, която е перфектна, трябва много да внимавате за 6 на картера и за главата. Гледайте внимателно за белия пушек. Следващият е двойка TFSI от фамилията EA888 генерация 1 и генерация 2, който задвижваше много модели на Audi от 2009 до 2014, включително A4, A5, Q5 и TT. Audi го рекламираше като своят високотехнологичен и ефективен бензинов двигател. Това, което доставиха вместо това, беше чудовище пиещо масло с ангренажна верига, която е надежна колкото обещание на политик. Най-големият проблем тук е прекомерната консумация на масло. Тези двигатели могат да изгарят по 1 литър масло на всеки 2000 км. Виновникът – лошо проектирани сегменти на буталата. Поправянето на това изисква частичен основен ремонт на двигателя, струващ около 2000 евро. Ако не го хванете на време, ви очаква блокирал двигател и сметка, от която ще ви се насълзят очите. След това е проблемът с обтегача на ангренажната верига, който може да се повреди без предупреждение, водейки до катастрофалната среща между клапани и бутала. Ремонт за над 3000 евро. Директното впръскване пък води до натрупване на нагар по клапаните, изискващо почистване за около 300-400 евро на всеки 100 000 км. И накрая стигаме до краля на лошите решения. 2.5 TDI V6, познат с красноречивото име Душегуб. Произвеждан в края на 90-те и началото на 2000-те, вграждан в A4, A6 и A8, този двигател е доказателство, че повече цилиндри не винаги означава повече надежност. Проблем номер 1 са разпределителните валове. Те са направени от материал, който се износваше до такава степен, че ставаха напълно кръгли. Когато това се случи, двигателят губи мощност и започва да звучи като кофа с болтове. Смяната на 4-те вала, кобилиците и повдигачите ще ви струва около 1500
500 евро. ГНП помпата също е известна с това, че електрониката й изгаря без предупреждение. Ремонт за около 500 евро. Като добавим и течовете на масло, които са толкова сигурни, колкото изгрева на слънцето, и факта, че за всяко обслужване на ремъци, което струва някъде около 600 евро, 700, трябва да разглобите цялата предница на колата, разбирате защо тези коли се продават на безценица. Има собственици похарчили над 5000 евро за поддръжка за 2 години, само за да открият нов теч на следващата сутрин. Сега, след като покрихме двигателите, които ще ви направят първи приятели с механика ви, нека превключим на добрите новини. Ако има един двигател на Audi, който е постигнал легендарен статус, това е 2,5 литровият TFSI редови петтак. Този 5-цилиндров шедьовър задвижва RS3 и TT-RS от 2009 насам. Audi го проектира така, че да издържа на много по-голяма мощност от фабричните 394 коня. Тези двигатели масово достигат 240 000 км само с основна поддръжка, а и има доклади за RS3 на над 320 000 км с оригинален двигател. Звукът му е отличително ръмжене, което напомня за рали наследството на Audi. Следващият в списъка е 1.8 турбо 20 клапана от 2002 до 2006. Той представлява златната ера в инженерството на Audi. Достатъчно модерен за отлична производителност и достатъчно от старата школа, за да остане прост и поправим. Чугуненият блок осигурява изключителна издържливост. Тези двигатели рутинно изминават 290 до 320 000 км без големи проблеми. Просто сменяйте маслото на всеки 10 000 км с качествено синтетично и следете ангренажния ремък. След ранните дизелови провали, Audi трябваше да се реваншира. EA288 генерация 3 от 2010 до днес е тяхната история за изкупление. Audi напълно преработи системите за контрол на емисиите. EGR системата е много по-малко склонна към запушване, а DPF-а е по-стабилен. Тези двигатели лесно надминават 300 000 км без големи проблеми и постигат разход от около 4,7 литра на 100 км на магистрала. И естествено последният е 1.9 TDI. Това е Toyota Corolla на двигателите на Audi. Той просто работи година след година с минимални грижи. Произвеждан от 1996 до 2010, този двигател е изключително прост. Виждали сме 1.9 TDI двигатели на над 800 000 км, което все още работят гладко и не горят масло. Някои дори са преминали границата от 1 милион километра. За ежедневна кола, която няма да ви предаде, 1.9 TDI е трудно да бъде победен. Накратко, избягвайте пукащите се глави на двойка TDI BKD, маслоядите двойка TFSI генерация 1 и генерация 2 и разпадащите се валове на душегуба 2.5 TDI V6. Търсете мощния 2.5 TFSI, вечния 1.8 турбо, модерния двойка TDI EA288 и легендарния 1.9 TDI. И естествено не забравяйте, дори най-добрият двигател се нуждае от поддръжка. Сменяйте маслото редовно, използвайте качествени части и оправяйте малките проблеми преди да са станали големи. Абонирайте се за този канал, ако искате да научавате много интересни неща за автомобилите. Сажди има ли сажди? Сажда дали има, питам? Деба тия хибриди, деба!